Напрежение в най-голямата търговска зона на Пловдив заради ремонт на пътя, който се бави. Стотици търговски обекти, заводи и жилищни сгради, разположени по Брезовско шосе, се оказаха в строителен капан. След цялостното разкопаване на шосето, строителните дейности забуксували. Търговците, чието бизнес е изправен пред фалит, тази сутрин заплашиха с гражданско неподчинение. Още за този казус и потърпевшите от него разказва Благой Бекриев. Вижте, това е пълен абсурд. Това е 21 век. Над 500 са засегнатите търговски обекти. 18 милиона лева, осигурени от Европа, струва цялостният ремонт на Брезовско шосе. Ремонтът започна още през 2011 година. И по план трябва улицата да е готова в началото на април тази година. Строителството забуксува и закъснението към момента е с 350 дни. От 2 седмици на обекта не се виждат и работници. Тук работник няма. Всичко е заградено като в клетка, като в зоопарк сме. Надолу има доста затворени обекти, които просто не могат да си плащат наемите без да имат работа. Оборотите са спаднали с 60%, защото клиенти не могат да минат по разкопаната улица. За тировете доставянето на стока до складовете също е мисия невъзможна. Те спират да идват. Аз ви казвам, имам камиони, които не желая да дойде. Само като разбера, че трябва да дойде при мен да зарежда и се отказва. Баранци, плащаме всичко, плащаме, какво получаваме. Забавеният ремонт довел до фалит някои от търговските обекти. Други, като Радослав Ангелов, който има автосервис, започнал да се кръщава работници. Наистина вече няма никаква възможност да се издържиме, защото обороти са нулеви. 100% нулеви. Никой от наши клиенти не желая нито да дойде да се ремонтира автомобили в това състояние, не могат да влезат вътре в обекта. Причината за забавянето са археологическите находки. Жилищно селище от времето на неолита. Още в началото на проекта не е имало археологично обследване. И имаме уверението от археологическия музей, че ще бъдат възстановени строително-монтажните работи от 1 април. Кой ще компенсира търговските обекти, които сега търпят загуби? Това не мога да ви отговоря. Може би ще предявим някакъв иск, но в момента не знам към кого ще бъде насочен. Търпението на потърпевшите вече е изчерпано и готвят бунт. А още тази седмица ще блокираме кръстовището. Всички лични автомобили ще ги паркираме на кръстовището и искаме да се оправи улицата. За новините на Нова, Благой Бекриев.